В рамките на визитата си в област Добрич днес президентът на Република България Румен Радев посети три обекта. След профилираната в производството на хляб и хлебни изделия фирма Доброджански хляб АД в Добрич и още един обект за производство на хлебни изделия в областният град, държавният глава посети животновъдното стопанство Нетко Нетков-Овчарово ЕОД в Доброджанското село Овчарово, където се срещна с собственика на фирмата агробизнесмена Нетко Митев и екипът му. Румен Радев разгледа производствената база и се запозна от първа ръка с актуалните за сектора проблеми, с които се сблъсква екипа на Нетко Нетков в Овчарово, ЕОД. На срещата с президента на Република България в Овчарово присъстваха и кметове на общини от областта.